Според традицията, Архангел Въздушница е известна и като войнишка, защото почитаме паметта на знайни и безимени войни, сержанти и офицери, които са заплатили живота си, за да опазят името, честа и границите на България. За упокойната служба отслужи негово преосвещенство белогръческия епископ Поликарп. Бог да прости всички български войни, паднали по бойните полета за свободата на нашата вяра и отечество. Нека помним винаги техния подвиг, да си спомняме за тяхното мъжество и доблест и достойно да вървим по техния друм, по техния пример и да бъдем достойни граждани и чеда на майка България. Амин. В ритуала участваха почетен знаменен звод със знамената светини. Почетен гвардейски караул поднесе венци и цветя пред мемориалния комплекс, където са положени костите на над 3200 български войни. На колене с минута мълчание паметта на героите почете ръководството на българската армия, както и представители на военно-патриотичните съюзи, чужди военни аташета, акредитирани у нас, общественици и граждани. Почитаме скъпите ни покойници и загиналите в редовете на българската армия. Днес е ден на християнската любов и смирението. Димчо Дебелянов има един стих. Мъртвият не ни е враг. Единението означава да спрем да делим мъртвите на свои и на чужди. Да разберем, че всички жертви заслужават почет. Че човешките чувства на всеки един заслужават уважение. Тук съм, за да отдам почет към войните, дали живота си за България. Християнската любов е по-силна от смъртта. Затова нека днес се поклоним пред духа на всички онези близки хора, които телом не са сред нас, но ние винаги ще носим сърцата си. Традицията на този военно-църковен ритуал датира от 1924 година, но се спазва до 1946. След половин вековно прекъсване, през 1992 година тя е възстановена по настояване на Министерството на отбраната и ветерани. Ритуали в памет на загиналите войни имаше и във военните гарнизони в страната. Военнослужащи от българската армия отдадоха признателност на загиналите във войните в операциите по поддържане на мира и при изпълнение на войнския си дълг в мирно време, а представители на Министерството на отбраната понесоха венци и цветя на българското военно гробище и пред офицерските паметници в църквата Свети Георги в село Цапари, Република Северна Македония.